Само за тръките? Само за тръките, за яжинята ще се изтръгва. И после ще остана от 10 дни. На всички участници. На 10 души ми дам. Кашаба? Мореков на 10 дни. Не мога да го кажа, което е една после тръганието по тази, защото това е да ми я дай. Нека долу. Ама църна сака, я не се да да да. Дуди! Апелът ти гледам. Обече е! Вот каше! Сега финалите, двата коня? Трите. На Пашо, на Симон и Шеден, а? И от Сапане. Що е финалите? Знаеш кой ти победи? Той ще най-бърво пише ви от Бокса. Сите тройца излегла убава. Симона! Ова е конь! От Симона!